Здравейте! Днес отново ще ви покажа работа с метафорични асоциативни карти. При мен е Мария и има леко скарване с нейн приятел, с нейна приятелка. И така, днес ще поизследваме къде е причината за това скарване и какво ще помогне нещата да се уравновесят и отново в тяхното приятелство да има хармония. И така. Метафоричните карти са един отличен помощник. Те са своего рода преводач от безсъзнателното към съзнателната част. И днес ще направим тази кратка демонстрация. И така. Така, ще показвам всяка карта, за да е по-ясно. Сега ще помоля Мария да избере една карта. Тук имам карта колоди, която се нарича персона и е с лица, най-различни лица. Ще й дам цялата колода, за да си избере лице, което подхожда на нея самата. Тази карта ще олицетворява нея. По някакъв признак там, която тя си хареса. Разгледайки внимателно, без да бързаме. Тази твоята карта. Тази ме грабна веднага. Ето. Тази карта избра Мария за себе си. Какво виждаш на тази карта? Кое те привлече в нея? Че е младо момиче. Така ми се струва, че е младо момиче. И прилича се едно някак на мене. Защото има грешки. Според мен младото момиче, в смисъл като е млад човек, прави грешки. Така, това си мисля, че е тя. За мен. Така. Сега една карта за твоята приятелка, с която е скарването. Нейният образ. На коя тя прилича, когато сте сега скарани? Може картинката да е мъжки образ, няма значение, но... Добре. Просто по някаква причина... Значи, бебето. Бебето. Ето, и тук имаме едно бебе. А защо избра тази карта? Какво ти напомня на твоята приятелка? Защото тя се държи, като се скараме малко детски. И затова бебето ми олицетворява детското поведение. Така. Сега другите карти ще ги съберем. Така. Ето това е картата на Мария, а това е на нейната приятелка. Така като разстояние, добре ли е? Между вас? Да. А ние искаме да направим така, че да дойдете така по-близко и да се чувствате добре. А сега сте така, нали? Да. Скарани. Да. Сега ще избереш една карта без да гледаш. Това ще бъде един образ. Какво виждаш? Ето картата, която изтегли Мария. Намусен човек. Намусен човек. Коя е първата асоциация, която виждаш? Намусен човек. Да. А защо такъв е намусен? Сигурно нещо не му окей. Не е доволен, не е щастлив. Така, това вижда тя в тебе.
Това вижда тя в тебе. Намусеният човек, който не е доволен. И това може би я провокира да се държи по този начин. Хайде още една карта да видим, което означава нещо, което ще ти кажа после. Какво виждаш? Ето е картата, която изтегли Мария. На какво ти Също така намусен човек. Човек, който пак не е окей, не е щастлив. Това виждам аз. А каква може да е причината за това намусване? Според мен от това, че сме се сдърпали, сме се скарали. Да, това каква е причината за скарването? Айде избери една карта, друга. Тя не е образ. И чрез нея ще разбереш истинската причина. Ето е картата, която се получи. Стълби с отворена врата. На какво ти напомня това? Може би, че трябва двете да си преглътнем егото, така да кажем, и да тръгнем заедно да се оправим. Прекрасно. Сега мога да предложа. Тук има карти с думички. Това са много думи, най-различни, които можем да сложим върху картите, които Мария изтегли. Това е погледът на нейната приятелка към нея и към ситуацията. Така. Потискане. Значи това изтеглихме на как потискане се свързва с първия образ. Добре. Как думата потискане се свързва с първия образ? Потискане, защото може би аз много време си мълчах тогава за това нещо и после накрая изби. На края на смяната. Реално ние на работа се скарахме, на края на смяната след парти смяна. Така, защото сега си мълчах, а тя през цялото време се нещо мрънкаше и такова, и накрая на мен ми изби. Точно. Може би така съм го потискала. Точно така. Значи потиснатите чувства в един момент избликват. А тук ще сложим една карта, която ще я виждаш. Какво можем да сложим, коя думичка? Ето, избери си сама. Каква думичка ще подхожда на тази втората карта, на разсърдения човек? Така че да стане по-добре. Да му стане по-добре на душата. Какво му липсва, да кажем, за да се усмихне? Да сподели. Ето, дойде и втората думичка – споделяне. Извинявам се, не я казах. Ето е втората думичка – споделяне. Споделяне. Защото тя до последно не искаше да каже, накрая си каза какво е мъчило цялата смяна. Така, открихме причината. Потиснатост и липсата на своевременен контакт, липсата на своевременно споделяне е причината за скарването. Сега ще поизследваме как може то да се подобри, как може нещата да се подобрят. Така, сега ще използваме класическата колода Ох карти. Предлагам на Мария да изтегли без да гледа, за да можем да получим отговор от подсъзнанието. Храна. Ето какво се получи. Има една маса, храна. И какво ти напомня това? Какво ти е първото, което... За това, което работим, примерно, че е свързано с отсервиране на чини. Точно, реално ние се скарахме, защото не съм ми помагала цяла вечер с отсервирането и такива неща. Сега, още една карта. Как може да сдобрите да стоплите вашите отношения? Вижте каква интересна карта се пада. Стегляне на карти. Не знам.
Какво трябва да означава това? Или да се реди нещо, да подреждаме масите ли, но това за мен са карти. Да. Гледане на карти. Картите ще подскажат. Хайде още една карта, която ще подкаже какво ти можеш да направиш, за да стоплиш отношението отново с твоята приятелка. Ето какво се получи. Какво виждаш на тази карта? Реално виждам човек, който си говори с други хора и другия е отстрани, отделен. Може би, че не трябва да намесвам още хора, между нас двете да си го изговорим. Точно. Да не е пред много хора, само ние двете. Един приятелски Да не се намесват други. Едва ли не, така го разбирам. Да, прекрасно. Хайде и още една последна карта, която ще помогне да се решат. Как сме двете реално? Се оправяме. Вече пак приятелки. Отново приятелки. Дружба. А сега искам да погледнеш, понеже вече сме към края на сесията, искам да погледнеш първата карта, която изтегли. Какво виждаш на това лице? Усмихнато момиче. Усмихнато момиче. А какво беше то в началото? Разсърдено момиче, което има грешки. Да. Виждате ли колко бързо с метафорични асоциативни карти изменихме вътрешното състояние и помогнахме на Мария да придобие вътрешно спокойствие. Това е картата, която Мария изтегли за нейната приятелка в началото. Бебе. Вижда сега на Щастливо бебе. Щастливо бебе. И така. Разсърденото бебе освободи място на щастливо бебе. Когато това е силата на метафоричните карти. Човек според своето състояние и своя вътрешен мир вижда на картата различни неща. На една и съща карта човек може да види различни неща. Всъщност, така са открити метафоричните асоциативни карти. Ели Раман, който е канадски изкуствовед, който много обича картини, решава да направи картините в формат на карти, за да може да ги гледа по-често и да ги показва на хората съответно. Просто забелязал, че когато е в различни свои състояния, вижда в една и съща карта различни неща. Споделя това, което е открил с Мориц Егетмейер, той е немски психолог, който възкликва: това е много търсения, много очаквания, дълго очаквания инструмент за работа в психологията. И така се появяват като инструмент метафоричните асоциативни карти. С тях се работи леко, интересно. Много лесно чрез тях можем да разберем произхода на случилото се, както и да помогнем за неговото решаване. Благодаря на всички. Довиждане! Довиждане!